Честита баба Марта. Разбира се, честита баба Марта на всички. Ето, пускаме и нинчето. За мен е удоволствие да открия пролетта. За мен началото на пролетта си дойде с една много приятна тема и тя е как да продаваме с лекота. Както преди малко си обсъдихме с вас, това наистина на пръв поглед изглежда нещо супер елементарно, но ако се задълбочим, бихме могли да преминем на едно доста по-високо ниво и съответно нашата любов към продуктите, нашата страст, нашата нужда от това да ползваме едни висококачествени натурални продукти в ежедневието си, би могла да ни се изплати десеткратно. И това ви го казвам не просто ей така, ами от опит, защото аз обожавам нашите продукти и ползвайки ги в ежедневието си, ги споделям на хората около мен. Разбира се, това се нарича продажба. Но няма нищо лошо в думата продажба. Тук искам да знаете, че всеки един трансфер на информация е продажба. Включително малкото дете продава идеята на майка му да му купи десето топче или каквото и да е. Затова няма нищо лошо в тази дума и когато ние се научим правилно да откриваме нуждите на нашия събеседник, тогава наистина продажбата се превръща в нещо много ценно и идва от глагола всъщност подарък, презент, това е точно продажбата, да дадем нещо на човека срещу нас, от което той има нужда. За да стигнем обаче до това, наистина трябва да приемем този трансфер на информация, било то някакъв физически предмет, наистина като нещо, което ще бъде полезно и за двете страни. Има една формула и тя се нарича печеля, печелиш. Тоест, тогава, когато правите този трансфер, трябва и двете страни да останат с усещането, че получават. Защото ако дълго време едната страна е с усещането, че само едната получава, а другата губи, тези отношения няма да бъдат дълготрайни във времето. Затова трябва да правим така, че винаги нашите клиенти, хората около нас, това са нашите приятели, да остават с впечатлението, че дори получават повече за цената, която плащат. И ако ние достигнем до това ниво, да даваме добавена стойност на нашите клиенти, сделката ни да бъде печеля, печелиш, тогава нашите клиенти наистина остават лоялни във времето. Продуктът на Oriflame, нашите уникални продукти, натурални, козметични, са толкова добри. Вие всички тук знаете колко висок стандарт имат. Няма да ви убеждавам в качеството на продуктите ни, но също така има и други добри продукти на пазара. Но това, което го няма на пазара, е вашата добавена стойност, вашето лично отношение, да подберете най-правилните продукти за клиентите си, вашата любов към продуктите, вашата грижа към клиента, да му изберете най-най-добрите продукти на хубава цена, тези продукти, които той наистина има нужда от продуктите в момента, ефекта, който търси и най-вече да проследите как продуктите, които сте подбрали, влияят на неговите нужди. Това са няколко много важни неща. Сега, тук ще си говорим с вас как да предлагаме с лекота и искам да направим едно уточнение, че така или иначе българската жена е изключително голям консуматор на козметични продукти. Козметиката е един от най-благоприятните, мисля, че това даже е следващия ми слайд, един от най-благоприятните продукти. Това е индустрията, която генерира най-голям стокооборот след хранителната индустрия, дори вече измества фармацевтичната, т.е. на второ място е и ние с вас сме от печелившата страна, скъпи мои. Ние сме от печелившата страна. Хората са луди на тема козметика. Кой ползва козметика? Жените ползват ли козметика? Ползват козметика. Мъжете ползват ли козметика? Ползват козметика. Тинейджерите ползват ли? Ползват. Децата ползват ли козметика? Разбира се. Нашата работа с вас обаче е ние да бъдем активната страна. Ако това е нашия собствен бранд, в който ние сме инвестирали и в който искаме да разработим на българския пазар, ще стоим ли мирно във ъгъла и ще чакаме ли някой да ни потърси? Не, ще търсим нови клиенти, ще инвестираме в реклама, ще се чудим по какъв по-интересен и креативен начин да предложим нашите продукти на повече крайни потребители. Това е така. И тук
Големия плюс искам да запомните, че ние сме от печелившата страна. Всички ползват козметични продукти. А още повече, потребителя е много умен вече, интересува се от продукти, които са качествени, на добра цена, на достъпна цена. Повечето хора са ориентирани да пазаруват онлайн, знаете, чрез кодове за отстъпки. Предлагаме ли го това? Предлагаме го. Повечето хора се интересуват от това дали продуктите са природосъобразни, дали са тествани върху животни, дали са натурални, дали има веган линии. Предлагаме ли ги тези неща? Предлагаме ги. Така че тук искам сега да си сложите самочувствието, искам да си сложите една увереност върху себе си, защото нашият продукт е топа на топа и превъзхожда в пъти всичко, което е в традиционните търговски мрежи. Трябва много уверено и амбициозно да го предлагаме на всички около нас. Така, продължаваме нататък. Мисля, че тук се уточнихме с вас колко е хубав и добър нашия продукт. Ние имаме уникалната възможност да работим с фирма, гигант като Oriflame. Това е козметичен гигант световен, присъстващ над 60 страни, който какво прави за нас? Инвестира милиони левове в разработването на патентовани формули. Инвестира в подбирането на най-добрия екип учени, които да разработват нашите формули. Важно е да знаем едно супер така нагледно уточнение, че Oriflame е марката. Под марката Oriflame, под компанията Oriflame има няколко бранда, които са създадени от различни експерти, екипи учени, които са световно известни, световно доказани точно в тази сфера. Например, под шапката на козметичната компания Oriflame имаме линия за холистична линия с продукти за здравето. Това е линията Welosophy. Под шапката на Oriflame имаме козмецевтична линия Novage, създадена от цял експерт учени, най-добрите в света, дерматолози, лекари, козметици, които разработват най-уникалните формули на Oriflame с растителни стволови клетки, които нямат аналог не на българския пазар. Те нямат аналог в света с патентована формула. Под линията на бранда на Oriflame има козметични линии, които са с продукти за цветна козметика. Това, което искам да ви кажа е да обърнете много сериозно внимание на продуктовите категории на компанията и да се задълбочите точно в тази, в която на вас ви е силата. И това всъщност всичко прави Oriflame за нас. Инвестира в продукти, в тяхното разработване. На всеки 2 години формулите на Oriflame се обновяват не само вътрешно като формула, а и външно. Значи, представете си, че козметичната индустрия е като модата. Това, което е било на мода преди 1 или 2 години, не е на мода днес. Тя търпи огромно развитие. И Oriflame не е от компаниите, които следва тенденциите. Oriflame ги налага. Леко се забавихме с лансирането на колагена и на диамантената, на златната конференция в Абу Даби. Аз ги питах лекарите, експертите, които са едни шведки с някакви световни награди. Питах ги защо ние толкова време забавихме този колаген на пазара. Колагена нашумя още преди, може би 1-2 години. Момичетата ме погледнаха и ми казаха: искахме да създадем продукт, който няма да има аналог на пазара. Това не е просто колаген. Това са хидролизирани пептиди, които по-лесно се усвояват от клетките. И това е бюти комплекс. Това не е колаген за ставите. Това е колаген за красота. И аз си викам: окей, добре. Сега като се връщам, почвам да го пия, защото той тогава стартира. Вече съм на 3-та или 4-та опаковка колаген, мили дами. Искам да ви кажа, че изглеждам по-добре, отколкото изглеждах миналата година, а не съм спряла времето. Много ми се е опънало лицето и се чувствам изключително подмладена с този колаген. Тоест, тук искам да ви кажа, че тогава, когато Oriflame пуска нещо на пазара, то е уникално. Когато забави пускането на даден продукт, то е за да имаме най-добрия продукт на пазара. И тук, за да завърша с каква компания си партнираме, това е нашата компания, която инвестира милиони в разработването на продукти, плаща заплати на тези експерти, плаща заплати на над 200-300, може би, служители по цял свят, които обслужват нас.
за да можем ние да маркетираме пазара в страната, без абсолютно никаква инвестиция, да имаме достъп до тези продукти на цени на едро и да достигаме до крайните клиенти, да прибираме директна печалба и то една много солидна директна печалба и със същите тези уникални продукти да имаме опцията, ако решим, да поканим други хора да правят същото. Това е гениално, момичета и момчета. Така че да, Oriflame е една страхотна компания, която стои зад гърба ни, дава ни всички инструменти, дигиталните инструменти, тук няма да отварям тема за това, но имаме и всички дигитални инструменти. Oriflame винаги се развива в крак с тенденциите, за да бъдем ние конкурентно способни на пазара. Това е изключително важно да го знаете. И аз, когато работя с Oriflame във времето, винаги съм си казвала, вау, Oriflame са номер едно, Oriflame са супер иновативни, Oriflame са супер добри, Oriflame са номер едно. Аз също трябва да съм номер едно. Аз трябва да съм подготвена, аз трябва да съм уверена, аз трябва да съм в крак с тенденциите, трябва да се старая да знам за какво става въпрос, когато препоръчвам продуктите, трябва да съм на нивото на Oriflame. И за това резултатите, които имам, са тези, които имам. Ако вие гледате на Oriflame като на вашата работа, като знам, че много хора тук в тази среща гледат на Oriflame като работа, като това, че Oriflame е техния бизнес партньор, който им плаща добре, тогава резултатите наистина се получават. И така, да продължим нататъка. Това го знаем, че Oriflame се позиционира в двата най-големи сегмента на директните продажби. Обяснявам го за тези, които го чуват за пръв път. А, компаниите, продаващи директно, продават в различни продуктови категории. Ето, виждате, има продукти за здраве, има козметика, има домакински стоки, какво ли не имаше по едно време екскурзии. Това, което най-много се купува от крайния потребител са две неща. Продуктите за здраве и това са тези холистични продукти. Тук не говорим за лекарства, а тук говорим за продукти за превенция. Това са абсолютно всички протеинови шейкове, витамини за жени и за мъже, за деца, омега 3 и 6. Сега Oriflame в момента допълни един нов пакет, цяла гама от нови добавки, които хората все повече осъзнато приемат превентивно. Знаете ли, аз в момента влязах в една нова общност от хора, които много се грижат за здравето си, чрез физическа активност и там всички пият какви ли не добавки. И това са млади хора по на 24-5 години. Аз го питам, добре, как поддържаш този ритъм? И той ми отговаря, на 24 години, момче, аз пия над 5 добавки. Така че това е вече много навлязло в живота на хората, дори на младите хора, да пият добавки. И умните хора инвестират превентивно в здравето си, защото инвестицията в здравето не е разход, тя е превенция. Да бъдем здрави, млади, красиви дълго време. Най-много хора купуват козметика, това, с което започнахме нашата среща. Виждате над 35% и тук имаме бинго. Защото Oriflame се позиционира в точно тези два сегмента, които са най-търсени на пазара. Козметика и продукти за здраве. Можем да сме изключително щастливи, защото сме много силно въоръжени с топ-топ продукти. И така, сега, тук с вас днес ще си поговорим за това не просто да ползваме тези продукти, защото всички тук сме убедени в високото качество на продуктите, не просто да ги препоръчваме на 3-4 около нас, а да го направим така, че препоръката на тези продукти да ни носи пари, да ни носи много пари. Защото за мен това е най-сладкия и бърз начин ти още този месец да си повишиш дохода от 100 до 300 евро. И аз знам, че всички вие тук сте много умни, млади хора и ще го направите. Първо трябва да боравим с фактите и да знаем, че 90% от хората се доверяват на лична препоръка. Аз идвам при теб, казвам ти кое ползвам, какъв колаген ползвам или какъв шампуан ползвам и ти ми се доверяваш. И така
действат така, такава е логиката на 90% от потребителите. Устната препоръка е най-силната, от приятел на приятел. Само забележете, когато търсите нещо, как питате някой, който може да знае, да ви препоръча, а не влизате в интернет или не си гледате реклама по телевизията. Само 14%, въпреки че рекламите са в прайм тайм и струват по милион 14 секунди или там 19 секунди реклама, само 14% от хората, които гледат реклама, се доверяват на рекламите, а 90% се доверяват на личната препоръка. Това за нас означава едно единствено нещо. Колкото повече говорим и препоръчваме нашите продукти, толкова повече клиенти ще имаме. И сега, какво ми е нужно, за да постигна успех в продажбите? Първо, ние трябва да сме продукт на продукта. Запомнете, ние не продаваме продуктите, ние продаваме себе си. Трябва да сме уверени, трябва да обичаме продуктите, трябва да ползваме продуктите. Ако ти си рекламно лице на Nike, не можеш да ходиш с шапка Adidas. Трябва да сте целите Oriflame. И това трябва да изглежда величествено. Това трябва да изглежда с гордост. Защото Oriflame е най-добрият козметичен бранд на българския пазар. Няма аналог. Желание за упорита работа. Да си поставим цел и да действаме всеки ден към нея. Значи, ако тук с вас направим една оговорка, че Oriflame е нашата втора работа, маля хора, това записва ли се? Някъде свети ли ви рек? Да, супер, мерси. Ако приемем, че работим Oriflame, че Oriflame е нашата работа, ние не можем да си позволим да имаме по една продажба на седмица. Ние не можем да си позволим спорадично, от време на време, когато имаме желание да предложим няколко продукта на нашата съседка. Защото ние не ходим на работа, когато имаме желание. Ходим на работа всеки ден. Това, което аз мога да ви предложа, за да имате наистина бум в продажбите, е да си направите седмична програма и да си отбележите, че всеки ден вие трябва да се свържете с 10 клиента, на които да препоръчате определени продукти. От тези 10 клиента със сигурност голяма част от тях ще искат да си вземат нещо от вас, някои може би няма да искат и ще ги оставите за следващият месец. Трябва да бъдем оптимисти и да действаме сега. Когато най-лесният начин да се провалим, нали знаете кой е? Започни утре. Няма утре. Не чакаме 1 януари, не чакаме лятото, за да влизаме във форма. Започваме тук и сега. Много е важно обаче, когато искаме да бъдем професионалисти в дадена сфера, т.е. да приемем, че сега нашата цел ще бъде да станем професионалисти в това да препоръчваме нашите продукти, първо да имаме знания за продуктите. Нали? Няма как да казваме, те са хубави, защото са хубави. Аз съм уверена, защото съм уверена. Увереността е едно вътрешно състояние, което идва едва тогава, когато ние сме натрупали определени компетенции. Това не означава, че когато седнете на среща с даден човек, ще започнете да му обяснявате какви съставки има в дадения продукт или крем, но ще се излъчва вашата увереност и компетентност, че това е точно правилният продукт за съответния клиент. Много е важно да задаваме въпроси. Изключително важно е да разберем от какво точно има нужда вашата клиентка. Индивидуален подход да имаме и предварителна подготовка. Да знаем кои са топ офертите и дори предварително бих ви предложила да ги изготвите тези топ оферти. И да знаете при кои клиенти ще отидете с топ оферта грижа за кожата, при кои клиенти ще отидете с оферта грижа за намаляване на теглото или грижа за здравето и при кои клиенти ще отидете с парфюмните ни изкушения. Трябва да бъдете изключително добре подготвени, не каквото дойде, защото ако очакваме да ни се случи нещо, каквото и да е то, ще бъдем задоволени с моментния резултат. А ние няма да се задоволим с моментния резултат, защото тук и сега с вас ще си поставим много високи цели. И сега тук добрата новина е, че всеки един потребител, било то мъж или жена, ползва козметика за около 40 евро месечно. Да, искам да си го отбележите това нещо. И нашата работа тук с вас е ние да бъдем инициаторите, да отидем при клиентите и да им кажем,
че предлагаме тези и тези продукти на тази цена. Както прочетох в една книга, никой няма да дойде да ти налее шампанско, ако ти се стоиш тихичко в ъгъла. Трябва да се заявите. Трябва да отидете и да кажете, че предлагате колаген. Най-добрият колаген. Защо? Вижте какви са му ползите спрямо другите колагени на пазара. Чат GPT много ще ви помогне. Вижте защо нашите протеинови шейкове са в пъти по-добри от тези, които са на пазара. Трябва да имате предимства на нашите продукти и най-вече какви ще бъдат ползите за вашите клиенти. Стигаме до заключението, че 40 евро е месечното потребление на един клиент. Това е доста козметика. Това е един страхотен козметичен бокс, който вие можете да предложите. Сега, от колко клиента ние правим 100 бонус точки? Това е въпрос, на който вие трябва да отговорите бързо тук в чата. Например, моите 100 бонус точки стават от двама клиента. Единия съм винаги аз и имам още един за първата си поръчка, която е буквално в първите 1-2 дена от каталога. Много бързо ми отговорете вашите 100 точки, от колко човека са, от колко клиента са, но побързайте да напишете в чата. Или си отворете микрофоните и кажете се тая. Пишете ли? Иве, твоите 100 точки от колко човека са? Здравейте! По принцип, гледам винаги да са лични. Така или иначе. Браво! Ето, А, писала и тя е да. лични. О, супер! И вече оттам натам надграждам с обороти от клиенти. Гери един-двама, Сейвди трима, браво момичета, трима, двама Зари, името двама-трима, Нинчето един-двама, трима, само от мен пиши радост, добре, от мен Албена, разбира се, лични за семейството, напоследък мама предлага много на нейните колежки. Така, от мен пише Нели Корчева, един-двама лични. Факт е, че ние сме потребители на тази козметика и ползваме тези продукти. Естествено, че ще печелим от това потребление. Дайте да видим сега какво се случва. Това какво означава? Че ако правим тези 100 точки от двама човека, означава, че ако искаме те да станат много бързо 200, трябват ни още двама клиента, нали така? Как можем тези 100 точки да ги направим 450? След срещата на топ 15, която беше много продуктивна, тя беше на кой 20 февруари, мисля, че нещо такова в София. След тази среща, заедно с мама и с Ина, така си поговорихме за това как бихме могли да увеличим всички нашите печалби. И стигнахме до заключението, изчислихме математически, че най-много се печели тогава, когато един партньор прави 450-500 точки. Най-голяма е директната му печалба, най-облагодетелстван се чувства тогава, когато прави такава висока средна лична поръчка и особено за новите партньори, това е най-изгодно. Тук имаме такива примери. Герия в срещата, тя прави доста високи лични поръчки. Също така Айлин прави такива високи поръчки и сега ще ви кажа какви са ползите от това. Сега, за да имаме от 100 точки, да правим 100 точки, това е 100 точки за мен е един минимум, с който не мисля, че трябва да се задоволим, защото момичета, ние не сме се събрали тук да бъдем посредствени. Нали сме съгласни? Ние искаме да вземем максимума. Максимума с малко повече усилия. Как можем да си увеличим средната поръчка? Първо има една техника, триъгълник на продажбите. Това сте го чували. Това означава, че когато даден ваш клиент си поръча един продукт, вие към този продукт трябва да препоръчате поне още два продукта, за да стане триъгълник на продажбите, като обясните, че всеки един продукт подсилва ефекта на този, който той си е избрал. Ето, например, сега една моя клиентка поръчва за майка си крем нощен за лице и аз си казвам, ма дей си, как само нощен крем? Не може само нощен крем. Той не върви самостоятелно. Задължително трябва да й вземеш поне почистващ продукт към него, за да подготвиш поричките.
да бъдат чисти, подготвени, освежени, тонизирани, за да нанесе после тя този нощен продукт и да има ефект. Защото знаем, че тогава, когато използваме само един продукт от серията, тогава ефекта му е на 20%. Тогава, когато се следва 4-етапната грижа за кожата, ефекта му е на 100%. Когато ги знаем тези неща и ги обясняваме, клиента е умен. Той не иска да си хвърля парите на вятъра. Ще каже, верно, дай ми ги и другите продукти. Аз искам да имам най-доброто. Клиентите искат да имат най-доброто, повярвайте ми. Просто ние трябва да обясним правилно. Това е триъгълника на продажбите. Видеа за определени продукти. Сега в момента знам, че джензи направо гърмят с тези видеа, анбоксинг, преди и след снимки, снимките преди и след за спирали, които Ванито направи сутринта. Това е нещо, което изключително много работи, защото клиентите искат да видят ефекта и ползата. Аз, например, си позволявам да си правя снимки без грим и да показвам на моите клиенти какъв е ефекта от кремовете Novage. Но това става само единствено, когато ние сме продукт на продукта, когато ги обожаваме тези продукти, когато ги ползваме и ги препоръчваме. Много е важно да има топ оферта към редовната поръчка. Когато тя си поръча нещо, ти да й кажеш, знаеш ли, сега към тази твоя поръчка имаш възможност да си вземеш ето това на преференциална цена. И за мен най-лесният начин за увеличаване на... Значи тук първата точка, която беше, е, че увеличаваме средната поръчка. Тоест, тук стигнахме до извода преди малко, че ако нашите 100 точки са от двама клиента, това означава, че всеки клиент ни поръчва долу-горе за по 50 точки, примерно. Съответно, трябва да увеличим тая средна поръчка от 50 точки да стане 70 точки. Чрез триъгълник на продажбите, видеята, снимките, офертите допълнителните, повдигаме средната поръчка, т.е. поръчват повече. Ако са поръчвали за 20 точки, да ни поръчват за 35 точки. Разбирате ме, нали? Ако са ни поръчвали за 20 евро, да ни поръчват за 40 евро. Увеличаване броя на клиентите. Аз мисля, че ето тук на втора стъпка, увеличаване броя на клиентите, тук можем много да гръмнем формулата, защото хората около нас са неограничени, а все пак те разполагат с малко по-ограничен бюджет. Но хората около нас са неограничени. Можете да си намерите още днес 10 нови клиента, които да ви направят поръчки на каквато стойност вие решите. Много е важно да имате атрактивни предложения и да си личи вашето лично отношение. Аз в момента предлагам тези Mystery Box, предполагам, че за никого не е тайна, правя ги доста персонализирани, много специални, слагам ги в красиви кутии, подбирам премиум продукти, слагам вътре нещо от мен символично, слагам бележка, имам видео дори за това как се правят тези персонализирани Mystery Box, така че който има желание, нека да ми пише, ще му изпратя видеото налично. С тези кутии още днес можем да достигнем до 10 нови клиента. Още днес. Ако вие си го поставите за цел. Но тук е важното нещо. Да си поставите за цел да сте мастър в продажбите. И не на последно място, трето, аз съм написала афинитет към премиум продукти, защото трябва да знаем, че нашата печалба от един бокс, който струва, да кажем, 50-60 евро, ще бъде доста по-голям, отколкото от продажбата на една спирала. Затова насочете вашето внимание, дайте си време, влезте в сайта, научете малко повече за премиум линиите, тези, които на вас стоят близо до вас. Това може да са парфюми, това може да са Novage кремовете, когато някоя приятелка ви пита, добре, защо тези, аз ползвам медицинска козметика, защо трябва да избера тези на Novage? Трябва да знаете какво да й отговорите. Има много информация в сайта. И когато вашето внимание се насочи към тези премиум продукти, които нямат аналог на пазара, какво означава нямат аналог? Вашата приятелка може да отиде да си купи спирала от друг козметичен магазин, но Novage, продукти с растителни стволови клетки и протеинови шейкове, които са изцяло на растителна основа и са патентована формула, не може да намери никъде. Затова, ако вие се научите да препоръчвате тези продукти, вашите клиенти ви остават завинаги лоялни клиенти на тези марки. И така,
Какви са ползите за мен да правя 450 точки? Веднага ви казвам, искам да започнете да гледате на спестените пари като на спечелени. Защото тогава, когато ние предлагаме продукти на стойност над 450 бонус точки, нашите продукти за лична употреба и консумация излизат напълно безплатно. 450 бонус точки означава, че ние сме генерирали директна печалба още тук и сега 100 евро. Програма за активност имаме програма за спонсори, имате подаръци, които можете да, продукти, които да купувате за подаръци за рожден ден, можете да предлагате Mystery Box и не на последно място, вие сте станали на 6%. Това е изключително добър старт. Защо ви го казвам на вас? Защото аз знам, че вие бихте могли да го направите, ако си го поставите за цел. Аз съм на мнение, че всеки един тук в тази зала може да организира лични поръчки за на стойност 450 бонус точки, включително и мъжете го правят. Но искам да си помислите малко в посока, вие да научите и дори вашите партньори, хората, които вие каните, те да ги продават тези 450 бонус точки. Обяснявам защо. Защото тогава и на тях ще им бъде най-полезно. А нали сме се събрали да ни бъде полезно? Всеки може да продава тези 450 бонус точки и да печели 100 евро още веднага, още в момента на своя старт. И когато вие научите ваши, дори само трима партньори, може ли да някой да сметне трима човека на първа линия, които правят по 450 бонус точки, за какъв оборот става въпрос? Някой може ли да го сметне много бързо и да ми каже? И когато ние правим нашите 450 бонус точки, в рамките само на един месец имаме 100 евро директна печалба, имаме програма плюс, имаме 50 евро бонус и имаме още 200 евро бонус за развитие. И това е защото сме се разтегнали да достигнем може би до 10-15 клиента. Как ви звучи това? Заслужава ли си усилието? Ето. Да, точно толкова е 1350 и като добавим нашите 450. Супер. Това беше от мен. Аз знам, че вие тук сте хора, които искат да вземат максимума от нещата. И ви пожелавам един много силен каталог, един много силен март месец. А, Това е месецът на жената, нека да не забравяме. И ние все така, жените напоследък много почнахме да сами да си правим подаръци. Търсете такива жени, които искат да се поглезят, които искат да се зарадват себе си. Защото идва един сезон, който е пролетта как да кажа, по флиртаджийски, директно го казвам. И всички са отворени да си купят нова козметика, да поглезят сетивата си, да се почувстват по-женствени. Ние с вас трябва да бъдем активната страна. Наистина трябва да бъдем активната страна и това може да стане по един много красив начин. Можете да се включите на няколко приятелки, да им кажете: здрасти, знаеш какво стана, знаеш ли какво открих, виж какъв продукт открих, виж какъв бокс имаме. И това да бъде по един много женствен, елегантен начин, да достигнете до по-голям кръг приятели, да носите парфюмите в чантата си, да се пръскате демонстративно на обществени места, да пиете шейка си, когато сте на основната си работа, да показвате как си правите колагена, докато правите нещо друго на стори. Действайте, няма грешен вариант, в който ние можем да се заявим. Това искам да ви кажа и ви благодаря много за уважението, че бяхме заедно. Пак искам да затворя срещата с това, да ви кажа, че ние сме продукт на продукта. Ние не продаваме просто продукти, ние продаваме себе си, ние продаваме стандарт, ние продаваме лукс, ние продаваме красота, ние продаваме начин съвременната жена да се чувства красива, с прекрасна кожа, тонизирана. Така че смело, смело раздавайте красота и щастие. Клиентите, жените около нас само седят и ни чакат и ни наблюдават и искат да си изхарчат парите, но понякога не знаят какъв е най-правилният продукт за тях. И тук идва нашата роля. Ние сме супергероите. Ние трябва да ги спасим тези жени.
Трябва да им помогнем да изберат най-правилната козметика за тях. Така че да, действайте смело и активно и бъдете сигурни, че българската жена има пари за козметика. Има пари и тя ще ги изхарчи в най-близкия мол. Ако вие сега след тази среща не затворите, не затворим срещата и не си отворите телефоните и не наберете вашите приятелки да им вземете по един колаген. Разбирате ли какво ви казвам? Ако имате някакви затруднения, дигнете телефона и набирайте. Ако имате някакви притеснения или тревоги, вземете телефона и пускайте съобщения на вашите приятелки. Гарантирам ви, че с продажбата на някой друг мистери бокс, парфюм или колаген, деня ви ще стане много усмихнат и тонизиран. 100%. 100%. Аз лично така съм се ентусиазирала и сега като затворя да продам два мистери бокса на две мои приятелки, защото знам точно какво ще им предложа. Имате ли някакви въпроси към мен? Готови сме? Айде, действаме, няма никакво време за губене. Искам в края на този каталог, в чата, който имаме два чата общи, да ми се похвалите кой е успял да направи над 450 бонус точки. Даже давайте за 500. 500 за по-амбициозните. Правим ли го? Айде! Целувки и до скоро! Хубав ден!